Юридически Наталия Киселова няма право на дискреция, т.е. да преценява дали има право да връща или да коментира предложението на Радев. То е по закон и е по Конституция. Тя е длъжна да го вкара на обсъждане в зала. Т.е. тя прави незаконосъобразно действие. Защо го прави това действие? По-важният въпрос. Тя го прави, за да може, когато не бъде отхвърлено от парламента, да няма възможност за обжалване пред Конституционния съд. Защото отхвърлянето на парламента може да бъде обжалвано. Тогава влизаме в една процедура, която европейските ни партньори ще приемат за протичаща процедура по провеждане на референдум. И е твърде вероятно да повлияе негативно върху конвергентен доклад. Подобно нещо. Не допускането му до гласуване, всъщност с нея тя отново застава отпред с незаконно действие, за да поеме големия удар към себе си. Закона категорично е казал, че тя е длъжна да го подложи на гласуване в определените срокове и няма право да преценява мотиви, защото това е от решенията на президента, които не се мотивират. Тоест, тя няма право да преценява дали е мотивирано или не, както говореше вчера Щуротии, а само го подлага на гласуване, то се отхвърля, но отхвърлянето му дава възможност за конституционно обжалване, което те искат да избегнат, за да не се стига до протакваща се процедура пред Конституционния съд в момент, в който се чака конвергентен доклад. Каква е отговора? Наталия Киселова е маймуна с бомба, която е слагат отпред да поеме отговорността, имплантирана от Пеевски Кирил Добрев, в полза на Пеевски Кирил Добрев, на ППДБ и на ГЕРБ и на всички там, които коалицията на имунитетите, и тя в момента ще поеме голямата отговорност. Унищожен, ако е имала някога авторитет, позорен лидер на парламента, ако не го вкара за гласуване. Това е моят коментар юридико-политически на нейното действие. Така че това е тя. Тя прави нарушение на закона за прякото участие на гражданите за референдумите и на Конституцията, като не го подлага на гласуване, изпълнявайки волята на Борисов и на Пеевски. Тя е техен кандидат, винаги е била. Сега на ППДБ това ги устройва и ще мълчат като, знаете като какви.